Мисля, че има на шорт. На шорта има, да. Чуй как вървят. What? Един тук зад стената. Помощ! Той е все едно ма знае, бе, брат. Бах ти, идиота. Идва ми зад мен. Като ти идва, чакай го. Сме. Браво, нас. Нимай му да дойде още един. Той има, ама... Къде е другия? Къде е Митко? Или Владко? Аз съм мъртъв. Не, обърках, гледах мапа да ти е. Ма ако не се събудите, няма да побеждаваме, мога ви кажа. По-рано, че да се събуди на... Ико или? Той е хубаво, играй. Ясно, не. Хайде да ги бием на ключове. Аре, бе, да еба майка. Ми. Да, бе. Ако ще да правим носта пръш. Та игра е та игра. Та писта е полицейска, бе, човек. Дайте да... полицейска, елате. Не, бе, нормално повече да Елате взима. да... Някой може да се го пусна. Хайде. Може да има конектор. Да, бе. Да му е да затягна такова. Топе, отзади има един там отгоре. Абе, брат. Ти ме бутваш, ти кляпиш мана надолу, нагоре, това ми е па-малко. Конектор. Ребахме ръж и... Ма къде са от тука? Дайте родетни ми. Сега, чувачи, блока ви правите. Бъде ляк не играл. То постреля базата. Аре, бе, да еба. На прозореца има един. Да, много малко, целих му главата. Ето ти му бомба. Ти ли взе опа? А, искаш ли? Не, да, играй. Аз се мятам смоук. Той пък как му зацепва, човек. Шорт, отивайте на. Бомбата е в нашата. Един конектор. Кой метнал бомбата в нашата, бе, да еба? Аз ще взема. Отивайте на, момчета, бързо. Браво. Ръшва я, бързо. У мене. Оф, къде? Оф. Изобщо не се оглежда. Кой ще е шафка? От него е дропнал бомбата. Кой не става? И не ти база. Добре, перфектно. Сега пази. Двама ти бази, има за джунгъл. Да. Тихо. Ах, Мари, много тъпо, не те разбрах в първи момент. Стой, 10 каза. Ама, знаете, говорят си. Тихо сега. Браво, вземи снайпер. Тебе алпа. Много добре.